Хора, в новият ми епизод днес ще играем Resident Evil, докато сме тофу. Аз би трябвало да съм си сейфнал играта, защото в момента играя с Клеър, историята на Клеър. Ако искате поредица в канала, кажете, защото това е доста готина игра. Нека да го видим. Ето го, The Tofu Survivor. Не знам точно какво трябва да е това, защото го игра Това е точно първият път, който го игра. Но то сериозно сме тофу. Това е странно. Ние сме тофу. Това е мега странно. Имам нож. Това е мега странно. О, боже. Това не е мапа. Ние в момента сме под полицейското управление. Мисля, че... О, не. Не. Махни се. О, много е странно да играеш като тофу. О, те отхапаха от тофуто. Това е доста странно. Наистина. О, не. Какво? О, отхапаха още от това тофу. Добре. Няма ли да ви даде някое оръжие? Трябва ми някое оръжие. Не. Аз съм тофу. И ще ме изядат. Не. Не. Зомби кучетата ще ме изядат просто. О, не, тук има зомбита. Няма ли някакво оръжие? Трябва ми някакво оръжие, боже. И файлове дори няма. Не. Вземи то нож. Защо имам невидима ръка? Това е DLC, което го има дори за PlayStation. Ако искате, вижте, играя от PS5. Просто това е мега странно. И тук има зомби куче. И ще изядат горкото тофу. Не, бягай, не. Не. Ще изядат горкото тофу. Не. Убиха ни. Това ми изглежда доста трудно, ако трябва да бъда честен. Мисля, че тофуто е месото за вегетарианците или вегетарианското месо. Не съм много сигурен. О, не. Има още зомбита. О, искам да ни видите инвентара. Ето по този начин изглежда инвентара. Само ножове. С това не знам как трябва да се справя. The Tofu Survivor. Добре. Оп, вземи този нож. Ела да те накълцам. Вземи и този другия. Колко ножа трябва да те набудат, че да се махнеш от мен? Вземи и другия. Не, ще хапне от тофуто, не. Не може да ядеш от тофуто, не може. Това е доста странно. Не. Не, какво правя? Не.
не, стига де. Много сте. Не. О, в колко ножа трябва да им забия на тези? О, врата. Сега в момента правя епизод на как съм тофу в Resident Evil. О, моят най-добър приятел дойде в PS партито. Малко помощ, Асене? Понеже ще изядат горкото тофу. Брат, просто искам да ми видиш инвентаря. Просто имаш ножове и се биеш така с ножове. Това е много трудно за мен. Ти знаеш, че това е Джил. О. Това трябва да представлява Джил, защото виж шапката. О, да. О, добре. Стига от това тофу, нека да изберем друго тофу. Ти знаеш ли какво е за това тофуто? Ако трябва да бъда честен, не. Да правиш квестове. Това няма история. Просто трябва да правиш квестове. Просто искам Не, жълтото няма нищо май. Не има. Това е най-якото жълто. Как така жълтото е най-якото? Добре, нека да видим най-якото, защото то е жълтото. Нека да видим най-якото жълтото. Защото той има, само виж какво реши. О, мале! Да, най-якото това е. Добре, най-накрая може да се бием както трябва, хора. Сега и... Не! Не! Хора, това е много трудно. Хора, не мога така. Чакай. Ти ви казах, че снимам епизод. Окей, това ще е много трудно. Хора, това ще е за днешния епизод. Просто не искам епизода да е твърде голям, но не исках и да е твърде малък. Ако искате да направя поредица на Resident Evil 2 историята с Лиан и Клеър, пишете долу в коментарите. Чао!